Здравейте! Аз съм Тео и днес ще си поговорим за нещо, което може да се окаже истински приятел на тялото ви – телешки желатинна здравница. Да, знам какво си мислите. Желатинът не е ли просто за десерти? Но повярвайте ми, тук става дума за нещо много повече. Става дума за естествен протеин, който подпомага здравето на ставите, еластичността на кожата и дори здравето на косата и ногтите. Желатинът на здравница се извлича от колагеновите влакна на животински кости и хрущяли. По време на специален процес той става изключително лесно усвоим. Тялото го разпознава и го използва директно. И най-хубавото, не тежи на стомаха, което е голям плюс, ако искате да го включите в ежедневието си. Процесът е прост, но изисква внимание. Костите и хрущялите се изваряват внимателно. След това течността се филтрира и се изсушава, докато стане фин, чист прах. Резултатът е висококачествен желатин с ниска степен на желиране, около 80 блума, идеален за директен прием или за добавяне към напитки и храни. Тук нещата стават интересни. Редовният прием на желатин от здравница подпомага ставите и сухожилията, подобрява еластичността на кожата, укрепва косата и ногтите и може да подпомогне дори метаболизма и сърдечната функция. Много лесно, една или две чайни лъжички в хладка вода сутрин или добавени към любимата ви напитка. Можете да го включите като част от сутрешната си рутина или просто да го добавяте към храната си. Така че, ако искате да се погрижите за ставите, кожата и общото си здраве по естествен начин, желатинът на здравница е супер избор. Опитайте го и ще видите резултата сами. Повече информация ще намерите чрез линка в описанието или на място в магазините на здравница в София. Благодарим ви!